В Бразилия измериха най-високата температура, регистрирана досега в страната – 44,8 градуса по Целзий. Рекордът е поставен в неделя в Арасуай. Месец преди началото на лятото в Южното полукълбо, най-голямата държава в Южна Америка е обхваната от гореща вълна с безпрецедентни жеги. Учените обясняват това с явлението Ел Ниньо и с климатичните промени. Предишният температурен рекорд в Бразилия е отчетен през 2005 година. Междувременно силни бури в южната част на страната причиниха значителни наводнения в понеделник, а през уикенда загинаха най-малко 4 души. Тази нова гореща вълна е свързана главно с силното явление Ел Ниньо, което наблюдаваме особено от юни и юли насам. Сега достигаме повече или по-малко пика на Ел Ниньо и това е една от основните причини за по-високите температури в части на Бразилия, особено в близост до най-населените градове Сао Пауло и Рио де Жанейро.